тогава идват много падения за дома на Господа, за невястата на Господа, защото тя трябва да бъде чиста, неопетнена, подготвена. Ние сме жените, които трябва да подготвиме нашите домове, нашите съпрузи, нашите деца, наследниците ни, защото ние не знаем денят и часът кога ще дойде Господ. Но ние сме тия, които ще оставиме наследство. Както пастор Кеви, пастор Домора оставят наследство на нас, ние оставяме наследство на нашите деца, като Надя, като Мака, като Марианка, като Ана. Всички стават наши наследници и всички трябва да знаят какво да остават. Едни от нещата, които направи Авигея, тя приготви даровете и бърза да посрещне Давид, за да може да го мекоти, да го смири, защото Давид беше много ядосан. Когато отиде при него и тя с благи думи, правилните думи намерени в нея, тя смири Давид и Давид не погуби народа й. И по този начин Давид не беше в грях, не уби, не беше въвлечен в убийство, защото Давид, ако беше ги убил, той си навлича грях убийство. В това нещо в това нещо Давид се отказа от отмъщението, което беше замислил, и по този начин не допусна голям грях, убивайки невинни хора. Второто нещо, което направи тя, домът беше спасен, народа и домът ти беше спасен. И след като направи това, тя, понеже беше смирен човек, прослави Бога по този начин. Имаме и втори случай, знам, че това е в Стария завет, имаме в Новия завет майката на Исус. Тя също беше смирена, покорна, слушаща Божия глас, чрез което, ако чут за някоя сега в днешно време, че е забременяла от Святия Дух, бихме ли го приели? Не. Казваме, тая блудница ще убиеме с камъни. Не, но тя се покори на Божия глас и